É, cá, deixa-me umas uvas lá. Dás recebes não um trajeto, não um trajeto, estou a é. É super verde. Сега, сега вече е супер. Не един сърфист атлет, а цели двама. Цели двама. Това е прекрасно. Аз не очаквах, че и двамата ще успея да хванат така. Много ясно. Значи за нас е чест да участваме в BatGosho Podcast. Човек. Да, даже Аз много се вълнувам. Втори ден гледахме вашите неща. Ще така, Жорката, какво ли прави? Да, тя ми каза, че беше гледала там с таковата лайф, дето го направихме там. И О, да. аз си мисля, те са го сложили на такова, на спикър вилка да изкача, нали, защото сме повече от двама, нали, от две камери. И аз си мисля, то всеки си такова, всеки си разцъква и който като говорим, става голям екрана и няма проблеми. Аз се разкарвам и с апартамента, правя си принцесика и мая, бъркам се в носа по едно време щракам на някакъв друг прозорец страничен и гледам, че там няма това с всичките камери едно време да се пуска. Да. Значи вие е такова. Бяхте извън страната, сега сте тук и вече отворихте сърф училището. Или още не е отворил? Още никак не сме го отворили. Още малко ни остава. Ама За да. общо взето ще го Да, точно. отваряме, почваме, трябва да се оправя. То през зимата е имало, нали, бури, има отнесени неща. Обжето стените трябва да се оправят, но ние тук последните дни има много желащи да карат сърф. И общо взето сме много мобилни и сме с бушчето, с нашия ван. Насам натам се разнасяме по плажовете и правиме уроци. И така. Ще сваля някоя снимка, докато говорим за вана, да го сложим, защото много такова. Този ван е много емблематичен. Не, не, Но не един път съм се возил в него и на море. значи знаете ли? Да, кажи. Казвам на нашето ванче, общо взето можем да изброим само нещата, които работят, защото са много малко. Всичко останало не работи. Е, последно, нали бачка радиото и двигателя върви там по стандарт? Това са най-важните неща. Да, смисъл ти и още двамата най-отговорни атлети, сърфисти, които така повярвахте в мене, БатГошо, не спортната натура, да научите да карам сърф. Уиндсърф, аз си бях и над и нямаше как да стане, ама Тая снимка. Човек, но това е и много добре. Това е студийно качество. Йо ме накара да позирам. Да. Само да кажа. Много добре. Йо сега се много се е запалил по фотографията и постоянно ме кара да позирам. Йо, знаеш какво си взех, за да се върна към точно basics и някакво simplicity, същевременно да хващам момента. Тия ски на фотоапаратчетата 90, където са с две батерийки само и са point and shoot. И са Да. много добри. И го взех за 5 лева от едно семейство в Банишора. Бяха го пуснали по OLX, го бяха пуснали. Само гледам, то в Банишора не звънна, е на два блока от мен. Леле. Така че да, снимай. Следващият ти левел е на лента да снимаш. Това е. Да. Той днес е един от компанията, дето го обучавахме и той снима. В смисъл, кеф се да снима. И такъв, за да се. Понеже снимал много, в смисъл от тези тригър хепи деца. И не спира. И си взел апарат с лента сега. И снима по-малко, вика да се огранича. Но си взел 8 ленти. Да, аз също като. То, между другото, учи много на дисциплина това, защото точно това, че вече виждаш какъв ти е фрейминга, защото още преди да си го заснел. И самата лента, като има различна светлочувствителност, горе-долу и знаеш диапазона и можеш да го представиш, нали, как ще изглежда. Така че, да, ще е много яко.
Много, много учи. Аз все още си пазя твоята смена 8, дето ми подари за рождения ден. Тя бачка. Не знам дали си спомняш. Работи, да, и съм се взела сега тук на морето и много се кефя с нея. Да, много ми е готино. Не правиш ли ги дигитални или ги на хартия ги такова? Ами правя ги дигитални, но аз не съм снимала сигурно с него от лятото, когато ми го подари, тогава съм штракала много, имам снимки и сега пак искам да почна да снимам. Това бе, аз с земята много се кефа да снимам, а земята е тежък и всеки път като го мъкна, смисъл винаги ми е в ръката, винаги ми тежи и не обръщам внимание на обстановката около мен. Да, да, да. След като съм без земята, вика не е това да го снимам. И като нося земята, просто ми тежи или на гърба, или на ръката. И затова си взех тая скина фотоапарат. Аз като малък съм имал на такова е много добро, защото обектива е японски. Смисъл това съм аз, не е стъклен. Обаче е много такова, точно като документално ги хваща моментите. Е много макет, защото като има си светкавица, може да снимаш вечер, нали? Те поздене. Много, много яко. Значи честито. Как си го научи на всякъде? Най-добрите 5 лева, които си дава. Скоро. Разбира се, да. Другите неща бяха 5 лева много отдава. Още аз бях ученик. И не говорим за джойнтове, които са били по левче, както са те в песента. Такова, да, между другото аз точно това си мислех днес, докато си нагласах тук лампичките и лаптопа, че вече са, направихме 8 години, с Йо вече 7, ама с тебе 8, защото както се запознах, защото с тебе 2012, с него 2013, той тогава беше на Олимпийските игри, като ние като на команда. Вие сте една от малкото двойки, които като се запознава първо с момичето и тя си каже, че си има приятел, едно от малкото двойки, които одобрявам вашия съюз, нали, не такова. Така че да. Защото Йо, като тя сигурно ти е разказвала историята, но през 2012 година там на проблъка на не се върна стария и на новия град, и се запознахме напълно на някакъв случайен принцип. Тя вика, добре, ще дойдем, пак ще се видим скоро. Викам, да, добре, нали, хубаво, приятна вечер. И само тя тръгва. И аз мисля, да, ще си сигурно никога повече няма да я видя при живота си, не само го казва това от любезност, от такова. И след половин час аз си тръгвам там от тейката, където сидях. И тя всъщност всъщност излезе това, че ние не сме се изпълнили нашата част от обещанието, че ще се видим пак и се имах уча за това. Аз ти знаех. Надушвам най-добрите си приятели. Да. Е много, много, много яко. Беше много сладурско. И беше с едно кенче от... или беше швепс или от кола. Не съм убедена. Не съм сигурна какво беше. И вътре имаше ориз и си цъкахте. Аз много се изкефих, че някой свири на китара и с това... Много ми скефи шейкъра. Да. Ами аз трябваше... Аз мога само... На музикални инструменти все още не мога. Но такива ударни и ритмични, поне имам око за ритъма и винаги мога да се направим. Да. Аз много-много се изкефих тогава. Чакай, знаеш какво ще се опитам да направя? Сега ще се опитам да шерна това, да се шерна екрана. Чакай да видя, има ли някакви компрометиращи работи. Опа, чакай. Не знам какво ще покажеш. Да не затворя без да искам това. Ми изкочи някакъв. Не бе, Ютуба искам да пусна да покажа нещо. Ще стане. Само трябва да го... не бе, то. Те табовете на Хикс Хамстера, те са на отметки сейвани. Те не изкачат. Ти кога ще идваш на морето да те виждаме на живо вече? Ще имам отпуска, сигурно две седмици ще имам отпуска. Ще видя това, ще взимам и... Ще карам сърфче, карам това вече. В смисъл такъв, че тренинга да се поддържам тренинга за сърфа помогна много лонгборда, на който... Така че ще е много яко, ама... То това ме стана интересно, като
каза, значи този път не трябва да го строите на ново училище. В смисъл, готово се. Не готово, но останали са някакви основи. Значи случихте на хора, за разлика от там концесионерите в Синеморец. Да, много е спокойно тук, много е приятно и много е красиво и това, че не трябва да го строиме наново и наново е много. Това ми говорята ми сега, че трябва да оправяме много неща, обаче те всъщност са някакви съвсем дреболи са реално, нали? Ти ще оправиш мацката, ще наставляеш команда, така ще е, да. Даже от това от... дълга мачта ще налага далече. В Surf State, където възснимах там мория късния следове, тя е да някому се кал тарелката и ти в бакграунда си опитваш да загубиш нещо и то духа нова, нали, само ти и лева да помогиш тя там. Тако си е демосаката, беше много трогателно, беше някакво така. Тя горката. Цял ден сте били на кранки, тя се едно да се почини някакво такова. Чи се става. Да, това на края на деня е доста да ставаш, докато ядеш е много неприятно. Да, аз като съм гладен, бяха ми казали една поговорка още в гимназията. Когато ям, съм глух и ням. Да, сега, точно. Същата работа и с мене. Какъв ти раджийските ням? Трябва да минимайзам. Ето какво дигни ръката. Вие сте, между другото, вие си поддържате формата чрез Windsurf и винаги е яко, като тия видя някакви супер изпънати атлетични тела. Аз поне от това, което си спомням, някои дваната, някакви вадят плочки, гърбове, такива, и то без такива хранителни добавки, такива неща. Само нацепини чист Windsurf. Чист нацепини. Сутрин до вечер. Да. Ей, това ще ви... сега ще ви покажа, само да го намеря. Woodhouse Sessions. Айде бе. Woodhouse Tapes. Дето те разправях това за ритъма. И там съм с две маракаси съм там. Не знам дали съм това. Някакви различни такива. Сега ще ви покажа. Какво ще става? Значи днеска, Жорка, знаеш колко ентусиасти за сърф имаше, за Windsurf. Шестима човека днеска е кой май. Чувате ли музичка? Не знам кой май. Чувате ли някаква музичка? Чакай, Саша. Ей, сега бъдете готови. Това виждате ли го? Да, започна. Уху! Това е преди там 2-3 години, ама... Тук сменям няколко. Това е с... Тук загрявам само. Само загрявам. И сменям три песни. После Sympathy for the Devil. Да, тук се вижда как усещаш ритъма, наистина. Има места, където се вижда, че не го усещам, но той тук Sympathy for the Devil е това. Мисля, това е твоя музикален инструмент. Да, така. И после вземе дърето. Завкарваме вече и цяло тяло в музиката. Винаги. Аз се пускам това от край време е така. И чак сега ти покажа... тук вкарвам и дайре вече, чакай само. Ето. Тук още влизам в ритъма. На припева, но по едно време ги правя така като палки на барабани. Ти от всякъде мултифункционално действаш. Има някакви песни, които много макефете. Чай, дори не мога сляп песента. Ей, тук са почва. Би накарал всеки да иска да свирим. Глед се, какво става. Тук вече набирам.
После почваме така като барабаните на Металика, гледай какво става. О, не! Ужасно. Сега трябва да слушам на пълен звук. Аз после ще пратя видеото. Нещо много тихо. Е, то, защото, то защото са, нали, да можем да се чуваме. Make me cry, you make me cry, yeah, you make me cry. Но, много, много добро. Че е само да го... Жорка, просто ти си мулти-талантлив. Абе, просто нещата, които ме кефят, гледам да ги, да ги осъществя по някакъв начин, за да, за да остане, за да остане нещо. И... На нашия компютър главата ти преди малко, част от главата ти се беше преместил, но само другата част беше тук. Заради, заради скрин... Като някой комикс. Заради скриншера, да. И двете глави са мяткат с един и същи ритъм. Кой ти е подарил това сърфа отзад, където пише? Значи това нещо е на вашето сърфстейт филмче, заглавието, където сте двамата на сърфарето, като започвам, да. Казваш, когато, нали, правим нещо, ми е яко, ама и вече ми е скучно. Като не правим нещо. И това, едно приятелче, той е един много добър мой приятел, на сина на учителката ми по английски от гимназията, Цецо Гирджиков се казва, и с него работим, всъщност той ще рисува, аз написах, имам идеи за два комикса, които ще са от BatGosho Universe комиксите. Единият, който е готов, защото са такива абсурдни истории, абсурдни истории от реалния живот, ще се казва BatGosho Underground Comics Volume 1 и ще е такива истории от, нали, леко преувеличени, леко майтъпчийски. А другия създадох без да имам някакви амбиции или мисълта или идеята да създам супергерой. Просто един следобед ми дойде идея за някакъв супергерой с месеца между Batman, Transformers, Robocop и Punisher с бъдкаро селски елемент. Така че... Стане много, много добре. Преди имах за майтап да го кръстя Командир България, нали, както Капитан Америка, това не е Командир България. Ама такова, дойде ми още по-такова име и реших да го кръстя Комбайнера. И чакай сега, ще се опитам да намеря, Цецо направи и прототипа на героя. Какво ще бъде? Чакай само да го... И то, между другото, това до сега само такова, до сега не на много хора съм го шервал това, че... Защото повече от половината съм го написал първия брой. Имам началото там за връзката и края знам какъв ще е, и края ще е обикнат, ще е супер як, и даже се включва, нали, в края, нали, главните герои отиват на морето в Бургас с комбайна. Пак има море. Ама, да, виж, само дойде. Ще включа вас като някакви характерчета там. Да, това ще ме пуска тък. Че е много и. Защото двама от главните герои искат, нали, да отидат на море и там някакви лоши експерти, комбайнера им помага да отидат на море. И ще е някакво много, много брутално, без никакви цензори, без нищо. И нали, комбайнера примерно ще ги закара, защото иска да се види там приятелите си. Това ще е много добро. Чай само да намеря това. Той е тук някъде, намеря... Айде да ни покажеш. Значи бях предвидел, че ако се наложи да ставам, ще е хубаво да не съм порезал по боксер и хубаво ще сложа късикашка. Значи да му ще те похваля колко си елегантен за нашата среща. Е, с борчорц. Е, много ясно. Репрезентинг. Значи, докато
Жорката търси. Намери ли го? Ами аз получи се държа, нали, малкото артворк, който имам, получи се го държа на едно място, като за човек, който е, в смисъл, средна работа, подреден съм, ама, нали, някои неща гледам да си ги селваме и това е прототипа на комбайнера. Също. Комбайнер го и вода. Да, абсолютно. Подържи лопата. Ле. Ого! Право. Не, Цецо много добре ги кой. Това ще това е като цяло... Okay. Значи тук на ризото трябва нещо да му сложите, според мен, някаква такава, нали, както е Супермен, нали, трябва да има някакво лого. А, виж, това е добра идея, не са без замисля. А това ми го бяха подарили едни наши приятелчета, които се кепват на такова, че огледа какво им подариха за майст. Справедлив? И после какво пише? Влогър, Батман, БатГошо, таковата шоу и такова. О, беше толкова. Национална котешка организация по справедливост. Много е яко. Вече официално. А, да. И бяха написали първи национален конкурс по справедливост. И ми го пратиха по електронно. Не, то... Хубаво е, когато чрез нещата, които създаваш, намираш някакви хора, които се кефят на хумора и са готови, нали, те да създадат някаква такава хумористична ситуация. Значи, онзи ден, като пуснах видеото за нацепин, всички се сцепиха да се смеят. Вече имате двама нови последователи. Трябва да им пуснеш това сърш школата на база. Георги, трябва да... Не, аз намерих тази сърш школа. Къде? Аз я търсих и не успях да намира. Тото няма и в YouTube. Вярно, че е мяло. Ще трябва да я качите. Трябва да я качите, защото аз се търсих да им я покажа, обаче не успях да намеря. Да, много беше това. Ма то е така, на момента стават най-яките неща, ето тогава всичките търписти в ръката и ето всичките тия, аз съм ги обучил. И те тогава якото беше, че всички караха хубаво, нито един не падна и всички се движеха, имаш такъв лек вятър и ти си вътре там им даваш наставление някакво такова. Много яко. Този епизод на кейхи много. Та е розовата дъска, на която се научих, на розово-бялата ученическа дъска, която е супер тежка и супер широка, обаче пък много добре се научих на нея. Тя при вас ли още? Ами при нас е още и казваме, знаеш как и казваме на тази дъска? Кита! Човек, много трудно. Това е големия кит! Всички филми за сърфисти, документални или измислени, сърфистите си носят, нали, на раменци, така чат, някакво супер кинаджисмо. Това нещо с две ръце, съм е така на тясъка и не мога, и тясъка е горещ, и там мидите ми режат краката и беше прясно, и като го стигна до, и бягам до водата някакъв, почти получавам херния, докато го нося, нали, тръшкам го водата и вече съм спокойно и две-три минути съм се забил краката в водата да стана това. Големия кораб! Но тази дъска ме научи да карам съп, така че... Това е най-стабилната дъска. Това е най-стабилната дъска, която имаме. Мисля, че която съществува за уиндсърф. Това ще си дъски на планетата в себе си. Тя има много стабилната. Това нещо, ако му скучи плотно, не знам, дори вятъра трудно ще го вдигне. Трябва да е бах вятъра да го... А, будата на сърфовете. Не, значи от първоисточника съм се научил да карам. Пил си вода от извора. Да. Човек, като каза, пил си вода. Нали влизам в реката, и там във Велека и си викам, тя не е дълбока.
няма проблем. Ще скоча от дъска, скачам от дъската. И само по едно време съм протегнал ръцете, пускам вече ми хурчета под водата, протегнал съм си ръцете и има още две педи от протягането на ръката. Това беше първия случай, още преди да се науча да се изправям на съд, но първия случай, където мислях, че получих микроинфаркт, докато, нали, като излязох и се опитвам да дишам, защото, нали, поне знам, като съм под водата, не дишам и, нали, леко си, за да издържам повече под вода. Издишвам, само без да дишам, нали, опитвам се да отида нагоре, ама дори вече като усещам, че почва да свършва въздуха, да доправя, нали, повърхността няма, братче. И така почнах да уважавам повече реката, защото да кажа, тя е по-безопасна от морето. Колко по-безопасна? Но водата, каквато и вода, и където и да си, винаги трябва да уважаваш, смисъл, защото много всякакви случки се случват, нали? То малко на базик, ама река, море, океан, в смисъл всички водни басейни си имат специфика и езерата също. А днеска къде бяхте? В кой град? Там, където каза, че тук в... Вие сте в Приморско сега, нали? Ние сме си в Приморско, да, където ни е училището, и си бяхме тук на плажа на Перла, общо взето. Днеска имаше шестима ентусиасти, две момичета, три момчета днеска бях. Може да аз много се кефя. Мацките са смели. Да, неопрени, облечени във водата. Много се кефя, защото последните няколко години някакси имам чувство, че много повече, нали, момичета така, нали, почват да знам, повече да се интересуват от тия спортове, и това е много, много яко, защото аз много искам да си имам повече компания в морето. Да, повече. Не, че си нямам, нали, момчета. Нали? Girl power. Да, girl power. Йо, не, че си няма момчета. Тя си има момчета. Не, имам предвид. Просто, да, малко друга компания. Повече маценца, които да уиндсърфират, така не. Да, и да сърфират, и уиндсърфират, и общо взето, да. Да, бе, то тук в София, то пак благодарение на вас, като почнах да карам, правим впечатление, че виждам повече момичета, които карат лонгборд, отколкото момчета. Даже повечето са някакви такива ентри, чичак, възраст като мен, момчета, където карат лонгборд. Пък има по-такия, много по-мънички, където и са супер опит, супер добре карат. И правят трикове на лонгборд, което, нали, аз моя специално специалист, такъв да бъде дроп-тру дъската, за да е най-вече за крузинг и за даунхил. А те правят, те ги стрикват, вървят по тях, нали, правят с някакви кръчета. Много е добре смисъл. И са много добри, и много ентусиазирани, много е яко. Така трябва, и са супер, супер отворени за общуване. Аз, като бях на тяхната възраст, бях някакъв супер, нали, скромничък, срамежливичък, такъв пък. Сега съм някакъв такъв. Вие ме направихте готин, това е такова, да мога да карам сърфи. Накарахте... Жорка... Обратното е също, да ти кажа. В смисъл, обратното е по-скоро. Ти си годен и нас си ни. Благодаря. Или сме ти споделили по-скоро. Обменили сме готиното. Направили сме един културен обмен, как се казва. Добре дошли на първия вебинар за обмен на готиност, нали, като те. Шет си сега, за половин час, за фото вебинар. Ето ви линк за моя 5-10 хиляди струващ сешън, който ще ви направи богати, красиви, и всички жени ще са ваши. Много се кефа, че се чуваме и че го записваме това, защото много се радвам да те видя. Наистина, не сме се виждали. Сигурно година стана, както. Да, последно миналото, не, още не е станало година, на Као Фландската примера на вашия филм. В Дом на киното. Да, още не е станало. И моя съученик, един от най-добрите ми приятели, Ивайло Тотев, правеше анимациите за това, за филма. О, сериозно, вие се познавате? Да, ние сме стояли с него на един чин в 8-ми клас в гимназия. Жестоко! Леле! Да. Някой път трябва да се съберем всички заедно.
Или на много морето, малък или... Да, бе, да. На Ивайло Спъртон. На 2 август, нали, ми е рождения ден. И вече ставам на 30. Така че общо трябва да се съберем. Смисъл, ще има рожден ден, така че Жорка просто го планира и от сега. Ми сигурно отпуската горе-долу, там ще трябва да... Значи, Дъртрида ме хваща, така че, айде. Трябва да интересуваме оригиналния диджей Станчо, ако не е там, не са брои. Ще го поканим, да бъде, да пусти. Диджей Станчо е супер, просто. За сега една дама, Мишел Мона или Монада, тя... Да, Мишел, тя се съгласи да свири на рождения ми ден, така че да, ще има акустично. Пак чрез вас се запознах с нея. Да, имаме тая мацка. Тя се разцъква, тя е такава много мистерия с такова артистик. So, има си... Много е шармантна. Да, точно точната дума, да. Е, яко. А тези пичове, където повечето бяха в Синеморец, те изкачаха ли при вас в Приморско, като бяха миналото лято? Да, доста идват си децата, родителите, още пътуват си от Синеморец до Приморско и е много готино. Много на разстояние, нали? Не, 30 минути е някъде разстоянието и си пътуват почти всеки ден и си карат при нас и много се радваме. Между Люлин и Младост разстоянието и го вземаш с градски транспорт. Да. Още взето толкова е разстоянието. Но е готино, защото пак си така си се запази духа на училището и въобще всичко, което бяхме правили първите 3 години, се премести тук някакси. Не, бе, то нещо, което като си създал нещо свое и нещо автентично, колкото и препятствие да има, то под една или друга форма се продължава да се съществува и хората го ценят и заради него ще направят, нали, усилията и необходимост, да, за да видят и да бъдат с вас. Аз последно като снимах там моето индепендент филмче за вас, това беше, нали, като един от моментите, когато усетих, че освен, че правя запознанства с нови свестни хора, аз малко си излизам, даже много си излизам от комфортната зона, защото съм на място, където нето познавам хората, но не само вас двамата познавам. И то вие си преподавате там, вие сте в морето, нали, аз съм там с някакви други хора. Някои бяха супер големи пичове, други бяха някакви супер извънземни, ама то нормално, на всякъде има такива. И, нали, когато усещаш, че начинът, по който си живееш живота и нещата, които правиш като избори, нещата, които създаваш, просто обогатяват те, вдъхновяват те, зареждат супер много. Така че аз колкото, нали, колкото снимах, толкова си почивах и, нали, презареждах и успях, нали, да си направя за себе си някакви изводи и някакви решения, които по-нататък си ги следват. Така че за мен като снимам, най-ми е хубаво самия процес на снимането. Не монтирането, не прожекцията, въпреки че, нали, пак са хубави са тия преживявания, но самия момент на създаване, когато му виждаш потенциала, и това е супер яко. Много е специално и аз много се кефя на филмчето, което направи, документалния филм Surf State, и много така, как да кажа, уловил си моменти, които са толкова така задкулисно на всичките уроци, на целия живот там, задкулисно нещата, и много си кефия. Да. Не, това е един от най... статиката за магазина за комикс на Джефри, където съм писал. И това до сега са ме двата най-такива искрени, личностни и близки до сърцето проекти. Съм най-бад Гош проект за... Къде можеш да се гледа филма? Ами още гледам да не го... Да мога да му правя такива... Да го
прожектираме така да си правим някакви събития, да, да, да. След като това още мисля да го пусна на... Ще го пусна на някакви физически носители, по-скоро като хората да си го имат така като, като нещо физическо, като, като сувенир, като меморабилия, най-вероятно на... Искам да му направя хубави обложки за дали ще е на DVD, дали ще е на Blu-ray, търсих и такива кутийка, която е да е като провъгълна на DVD или на Blu-ray. Да, да, да. Обаче като отвориш вътре да е флашка. Още не съм намерил някакви такива... Искам, искам да е нещо хем, да е нещо аналогово, обаче да е дигитално някакво такова. Да, е... да, да, да. По-нататък ще го... И сега като, като махнат вируси и други глупости, ще... пак ще се правя някакви такива прожекции. Последно, последно го прожектирах в, значи в киновлайк, какво го прожектирахме. Да. После, в, после веднъж в Кипър са го прожектирали. Уа! Имаше някакъв изместен филм в фестивал, дето дадах ни $25, нали, там за уж да се класираш. Не се класираш, но да им влезеш там журито оглед. Нищо не е такова, но пак са го там няколко... Не знам, те и целия сигурно не са го прожектирали. Аз трябва да... Щях да ходя, нали, тогава да, да се, хем да се направя някакъв трип, обаче и времето, и плановете, и парите отидаха на друга и си викам, ай, ще... Те, те и без това като отношение не бяха, но нали, с имейл кореспонденцията ми, първо пратете ни го в един формат, пратете ни го в друг формат, накрая вече викам, ай. Да, да. Но е, аз не знам, не знам дали ми казах един, едно момче, което Бестин Геренов се казва. Той организира Бургаския филмов фестивал. Това лято или есен, или когато се състои, когато се състои Бургаския филмов фестивал, ще го, ще го премиерват като такова, като местни, като местни таланти, защото и Бургас и Ямбол точно горе-долу в един и същ район, така че да, да, да. Регионално, регионално кино, защото и в Бургас и в Ямбол има регионално кино. Ага. И, така, че и тази година ще го, ще го прожектират. И той ми беше писал, че има, прави един проект в, за Франция, да, да, да прожектират български филми в, в Франция. И, и му викам, имаш пълната свобода да го пускаш на всяка река, където искаш. Веско, освен че му са, му одобриха проекта, успя да прожектира три български филма в не знам името на кое, на кой университет, ама в френски университет пред студенти първи и втори курс режисура, които, които учат. И освен това ми прати снимка. Французите са направили книжчица, така дебела с това и, и пише, нали, Surf State на, на английски, на френски и само отдолу са изпечатали BatGoshos Productions. И аз викаме, значи, щом накарах и това и във Франция да ми, да ми печатат, нали, моите си автентични неща, значи супер, това, супер добре се получи. О, жестоко много се кипя. Така че да, в, в България два пъти, София, Ямбол, в Кипър един път и в, в Франция са го, са го показвали. Значи вече сме участвали в два филма, да, всъщност, да, защото на Surf State и Море, да, на вятъра. Да, да. Даже, даже може... Значи никога не съм си представила толкова. Знаеш какво даже мога да направиш? Трябва само да, да намерим или да открадна от някъде някакъв прожектор и на това на стената на Surf училището може да ги пуснеш двата един след друг. Те, те двата са горе, нали, по половин час, това мога 20-30. Половин часа, да, да. Направо двата стават точно такъв back-to-back feature и става някакъв един час pure awesomeness. Да. Знаеш какво се случи? Веднъж е сега, като бяхме през януари, качвам се на Витоша, нали, в кабинката и съм си самичка, нали, сложила съм си слушалките и на отиване нагоре към Витоша шкарам сноуборд и се качва изпълнителният директор на Витоша ски. И почва да ми разправя там как, колко били лоши тея природозащитниците, така, така, почва на мен да ми я говори. Поговорихме с половин час с него, спорихме, нали? Смисъл, беше доста такъв интересен разговор, как ти де. Навръщане пак се качвам аз на лифта и с още хора. И возиме се, аз нищо не казвам и най-накрая нещо реших да разчупа леда, казах някаквата потия и вече бяхме накрая. И едно момче, което среща срещу мене, ми вика, а,
ти си от филма с буклуците. И аз викам... Ти си от филма с буклуците, човек. Да, аз мисля, той има вече доста филми с буклуци, ама нали аз съм на... от един от тях. Обаче, и му казвам, да. Обаче не визират, обаче не визират за какъв тип буклук става дума, дали за нали, хора, които не стават. И аз го питам, добре, ти, нали, как, откъде се сети, нали, как разбрах, да вика, еми по гласа те познах. Гласът и аз е, там. Пишем, да. Да. Беше много забавно, така ми се случва вече трети път да ме познаят по гласа от филма. Но е... За филма с буклуците. Хората да ме забавиш като някаква буклучинка. Или имаш глас като от филм с буклуци. А, такова... И то в съзнанието на другите хора, страничните слушатели, остава впечатлението, че филма се казва Буклуците, нали? Какво е тази? Тя е някаква пропаднала, сигурно е наркоманка. Най-вероятно такова... смърка такова, инжектира си марихуана, нали, тя бабите. Бабите пред входа. Тя по телефон ли? А това, този сърф, там ли ви стои или за... Какво викаш? Извинява се. А, за какво се... За сърфа? А, така ли ви стои или сте си го композирали за това, за видео? Не, не, специално за това беше на другата стена. Благодаря. А, с тия лампички много добре. Енергоспестяващи ли са или са такива? Не, енергоконсумиращи на ужас. Нагряват ли топлят? Парят? Мине, май са лед, ама не знам. А, лед също. Значи тези лампички специално ги сложим за подкаста, да има украса. Иначе това е дъската на Туше. Туше е един от сърф инструкторите, много добър наш приятел. Трябва да го поканиш в подкаста. Той е изключително талантлив. Рисува, майстори. Той е... Да, трябва да го поканиш. Даже и това е неговата дъска на Туше. Има ли такова? Има ли сайт? Направо ще го сложа в дескрипшена. Аз и вашите, това и вашите Facebook там на WinTwin и сърф училището. Mm-hmm. Те се вържат още страниците, да? Да. Супер, добре. Добре, ще ва, така ще ва, в описанието на YouTube ще въпиши като атлети, уиндсърфисти, да знаете. Така че да сте готови. Значи, атлетите от Win to Win. Да, ви само е това. Но се надявам да има втори дубъл. Втори дубъл на Win to Win и то тогава да участват още хора. Ти остаям, аз като... Като дойда при вас лятото, този път се замислям, ако не идвам сам да... Имам една такава, нали, това ми се въртим в главата, че искам следващия, нали, следващия проект, като го правя, да не съм зад камерата, ами да имам оператор, който да е с мен. Така че може да стане такова Surf State 2. Ехе, правиме го. Да, така че ще... Хайде. Значи първият Surf State на Синеморец, вторият Surf State на Приморско. В смисъл, то си върви с училищата. После в Приморско, после в Бургас, после във всичките кръчми, които бачкат за нас. Във всички градове. На три морета. Така, правиме. Да. Липсваше ми този смях, въпреки че така дигитално си е същия автентичен или смях. Значи Йо много обича да ме имитира как се смея. Йо горки, вече този смях и на сън го може да го имитира. Така ме даже. Ей, ай, стига! Само се оплаква, после други ми ги говори. Много ясно. Зад камерата. Какво като? Много се разнесе с мен. Аз казвам, че той пред камерата се прави на жертва пред всички вас, но иначе въобще си му е много добре, само да кажа. Абе, по някой път и жените малко ги преекспонират нещата, така че, но като...
като аз, като, нали, с опит в взаимоотношенията с по-нежния пол, съм казал, към жените са по-супериор, така че те са, жената мисли 10 хода пред мъжа, са мъжа, колкото и да се опитвам да, то няма да, да стане така и в нещо, ако са, нали, жената, ако нещо почне да вдига гири, съгласяваш се, да, мило, да, няма проблеми, няма такова, защото с жена на глава не се излиза като такова. Много мъдро, БатГошо. Значи да ти кажа, БатГошо, моя БатГошо, моя баща. Ахадара, много поздравен. И той е Георги. Сега, неговата мъдрост е следната. Значи, той просто, понеже, нали, с три момичета, три жени, сестра ми, аз и майка ми. Едната котка е женска и другата котка е женска. И общо взето, баща ми е казвал, значи, събуждаш те, казваш, съжалявам и започваш да ния. И това всеки ден. И всичко е наред. А това на, мисля, че на рожден ден на сестра ти или твой рожден ден? Не, на сестра ти ще е било. Мисля, че есенно или зимно беше, като бяхме на Грайнхаус. Да. А, да, той беше там. На сестра ти рожден ден, не? Да. Беше на сестра. Оркестъра, да, че оркестъра, да, дето underground, емблематично скейт заведение, бар, и влиза оркестъра и всякаква сръбска музика. Това беше много игрозно. Беше жестоко. Значи това място е като мечтата на калифорнийския столнар, ако има къщата, те ще е като Grindhouse. Мисъл, ако се върт там, момък е все едно, че не сме в България. И той е точно така. И там управителя е нашия братовчет Чичо. Не можем да разберем дали ни е братовчет или Чичо, но той е управител на Grindhouse. Аз не знаех. Да, той ни е семейство. Значи Grindhouse е такова, BatGoshoPodcast официално може да ендорсне Grindhouse като заведение, което трябва да се посещава. Да. Аз на малко места хора, но има такива някакви барчета, където с приятели, където свирят и пеят, хора там и са много яки в Сохо, в Си Спот, да Спот. Има там на Рлок, може едно барче. Спот, май се кажеш. Да Спот. Там са яко. Там също е яко. И такова, и бащата, като сме на рождения ден на сестра ти в Грайнхаус, бащата ми вика, и сега си сингъл, и викам да. Викам, четеш книги, вика, правиш си кефа, викам да. И той точно така, вика, не ти трябва някоя жена сега да ти развали спокойствие, вика, карай сърф, вземи си и някакви такива важни неща, вика, не ти трябва някой да ти развали спокойствието сега. Татко ми, каква е шматчица, какви говори. Да. Те, ако не бяха майка ми и баща ми, аз сигурно нямаше да карам Уинцър. Нямаше да се родила, Еле. Нямаше да съм се родила, нямаше да съм карала Уинцър. Аз такова, не знам дали имаш, сигурно имаш някъде в Фейсбук или си ми я показвала, като съм идвал у вас, това снимката, където си на 6 или на 7 години, си някакво супер малко човече и се плеснала на половината на дъската, обаче някакво, виждаш, че от тогава още си такова, от тогава още си тия страст. Не, много легендарно. Много години са минали, толкова много. Аз като спринно се върна назад, значи ако съм... Аз тогава съм била на 6, също там на 30, това са 24 години, обичам това нещо. В смисъл, занимавам се много по-активно от 18 годишна, но то си ми е някаква любов, която седи в мене към този спорт и въобще към морето и този начин на живот. И всъщност моите родители са го възпитали това нещо. Да ходим на палатки, да ходим на диво, да караме. Това е цялото нещо. Да. Натурални атлети, смисъл самата страст на нещото, което правите във форма и като личност, и като хора, които правят и супер, супер много благородни и добри дела. Аз покрай вас, нали, и аз успявам да прихвана така някакви, нали, полезни методи, полезни начини на поведение, защото нещата, енергията, които вие влагате в и
особено тия каузи за, за екологията е супер, супер достойно за, за възхищение. Аз не бих, не бих могъл да, дори да положа някакви усилия, не бих могъл да имам такъв резултат, какъвто имате вие, което си е достойно за възхищение и трябва да има хора като вас, които го правят. Така че и това се забелязва. Смисъл, това, това дори от един бат Гошо, който иска да чете книги, да гледа филми, да чете комикси и да не го занимават с глупости. И, и да има около него кадилаци и, и мацки с, така, с леки помисли. Пак, нали, са, то, достига, достига и до моята камбанария като, като цяло. А, и Нинтендота. Супер Марио и танкчета. И знаеш ли какво? Аз имам такова, имам Nintendo за HDMI кабел. Трябва да го донеса някакът, като идвам към морето да играем. О, айде, това ще е жестоко. На проектора на, учили, на училището е така, имаме една стена, се слагаме. Слагаме си една стена, чершав и прожектираме. И си сядаме е така лекичко на дюната, ама не ни го обяват още. И си седиме и си гледкам. Само заради това ще дойде. Не заради сърфа, не заради морето. Бат Гошо, какво направи? А, ми отидах там на сърф училището, разпълнахме един чершав, играхме Супер Марио и танкчетата. На бакграунда на морето, човек. Това ще това... На плажа. Да, да. Искаш ли, искаш ли да влезеш да караме сърфа? А, не, аз тук се цъкам на Мариото. Не, по някакви. О, супер, супер, ненормално. Айде, айде, не знам за какво ще дойдеш на морето, ама да идваш да се видим. Да, бе, ще, ще трябва да... А вие ще имате ли някакъв път към София или сте ангажирани там с долято? Малко, малко ще имаме. Малко. Много къс път. Може да те вземеме обаче. Ами, ако е... Ще има място. Едно място ще намериме. Ако е с петък, Ману... събота... А, с Ману? О, Ману. Ману, е... Ману щом ще е. Смацето, щом ще се. Да. Ману, е... Ману е една, една от най-яките котки, които някога съм имал удоволствието да милувам и да познавам. Много, много е. Значи... Кой голяма тя колко е вършна? Не знаем. Ми, не знаем това. Мисля, че е по-възраст нас. Мисля, че е поне 3-4 годишна. Поне. Да. Тя съм след 2 години от нас, значи може би 5-6 да е вече. Да, 5-6 годишна. Е, нашата просто ми се по-легнал характер, като... Да. Да, голямо коте. Нашия Ману, септември е любимия месец да се да плажува и като се опне на плажа, много е сладичка, а, когато ви, вече е спокойно, когато няма хора на плажа, когато нищо не я стряска, тя излиза и през деня, защото тя живее на къщичката, на бараката, на училището. Обаче през деня се крие, всичките ни приятели си мислиха, че това е фантом, че говорим за котка, която не съществува, да, защото тя се крие през деня. Обаче вечер се показва, излиза гушка се, но никога не излиза извън бараката и септември такава се плоска на, на дървената тераска и се опъва супер кеф. Даже не знам дали можем да я покажем. Аз винаги съм се... Винаги ми е било интересно как домашната котка, като, е, като я вземеш нали, някъде другаде, особено на открито в друга местност за друга, че, че не бягат, нали, всъщност стоят с стопаните. Това винаги съм се опасявал, нали, че... Ами, всъщност първата година избяга. Ами, избяга и аз я търсих и беше супер сърцераздирателно как в 5 сутринта я търся в гората. Супер много ме е страх, вият чакали и аз крещя Ману. Беше... Супер, супер стряскащо и плача, плача и цялата гора, вървя и крещи, не я няма, и от тогава беше в Гърция, аз бях сама с нея на баракта, но всъщност я намерих, в смисъл, намерих я най-накрая, прегърнах я и плачайки я занесох в... А тя къде беше? Намерих я в едни от храстите. Еми беше в, се скрила в един храст. Скрила и като я, като я виках, тя се обади обратно, измялка. Тя си знае името, принципа. Но е много умничка. Просто е много умно котенце това и... Аз винаги като едно от вас, ми е супер приятно, спокойно и уютно се отивам в, нали, в място, където е и мой дом и много ми е такова. Особено като... Ами то нашия дом винаги е... Нещо прекъсва обаче. Нещо интересно. Не знам задръж, дали ми... Задръж го само, за да ти фокусира камерата. Погръб ли е легнала сега?
Да, ами легнала си е просто настрани. Е, много я. Да, да, виждам. Сега се разпознавам, да. Манунка, много е готин. Абе, яко е да имаш котка. Това е... Котките за мен са извънземни същества. Някои са, как да го кажа, според мен са някакви пазители такива, които са във формата на животно. И обаче има някои котки, които не са толкова, как да кажа, просто котка, а другото е като пазител. И Ману е пазител от пазителите. Общува, да, общува с... Да, общува с тебе, обичате, разбирате, гледате. Да, много. Все едно като същество, което си с тебе и... Сега като я няма, да, като приятел, сега като я няма, много кофти, защото тя е мъчно за нас, наистина, и като ни види, просто радва се като човече. Много е, много интересно и ни се доверява, вече повече ни се доверява. Ясно. Няма да я оставяме никога. Да. Много. Такова място, смисля да го оставам вече, да не ме задържам чак толкова много, защото мисля, че направихме един час. Еми да, ние се радвам да си говориме. Може и извън подкаста да си говориме, може да си продължим разговора, така че може да изключиш камерата, пък ние си говориме, както си решиш. Да. То и аз почвам вече да примижвам, така се виждам. Айде, почивай си, ще се чуеме следващите дни пак. Добре. Да. Да, ще спра записа, но то няма да спре това. Няма да ми спре нашата записа. Така че и сега ще само да го стопна. Айде за пред... За хората? Да, за хората, да. Адио, чакаме ли на нашото Черноморие? А, да. Шима... Кажете това. Да. Кажете си локацията. Значи, ние се намираме на плаж Перла Приморско и освен това, ако не се намираме тук, което е малко вероятно, ще можем да се придвижваме навсякъде по Черноморието с нашия ван. Самолет. Акула. О, човек, това стана... Добре. Ван, самолет, акула стана с интонацията на това настоян. Кой е, човек? Не ти картики. Това ще го сложа даже в началото там за опенинг, за сърфучилището, за хората, които не могат да издържат до края, не им издържат нервите, да могат да... Да чуят. Като имаше една снимка с Борисов, която дава питка с метна жена, обаче направя тъпче в устата и само е написано аз, моето уважение към жените, нали, парчето, и жената е така и го натъпва, което се съществува. Да. Много прегръщам, много обичам. И ще виждаме и наживо съвсем скоро, като махнат тия зарази и карантини и глупости и когато хората спрат да умират. Когато стане да спрат. Те няма да спрат да умират. Колко позитивен завърш. Ама не, просто това е част от живота, но нали, цялото нещо с вируса, нали, това е друго нещо, но просто да, трябва и позитивизъм и витамин D, определено море и да. Позитивен, така, позитивна атмосфера. Ще да кажа и такова слънце, луна, ма то това беше някакъв ресторан. Аз им викам, защото нали, обичам, нали, почнах по-здравословно да се храня, но нали, се базикам с веганството и му викам слънце и с дарма. Тук последните дни много си хапваме месеце. Аз поне. Време си барбекюта. Протинки. Айде, много ще радвам да дойдеш. За Нинтендото и Мариото и танкчетата. Добре. И сърп между другото. Снимай го.